В онези дни дойде Йоан Кръстител и проповядваше в юдейската пустиня, като казваше: «Покайте се, понеже наближи небесното царство!» Защото този беше, за когото се е говорило чрез пророк Исаия: «Глас на един, който вика в пустинята: Пригответе пътя на Господа, прави направете пътеките за него». А този Йоан носеше облекло от камилска козина и кожен пояс около кръста си, а храната му беше акриди и див мед. Тогава излизаха при него от Йерусалим цяла Юдея и цялата Йорданска околност и се кръщаваха от него в реката Йордан, като изповядваха греховете си. А като видя, че мнозина от фарисеите и садокеите идваха да се кръстят от него, им каза: «Рожби ехиднини, кой ви предупреди да бягате от идещия гняв? Затова принасяйте плодове достойни за покаяние. И не помисляйте да си казвате: Авраам е нашият баща. Защото ви казвам, че Бог може и от тези камъни да издигне чеда на Авраам. А и брадвата лежи вече при корена на дърветата. И така всяко дърво, което не дава добър плод, се отсича и се хвърля в огъня. Аз ви кръщавам с вода за покаяние. А онзи, който идва след мен, е по-силен от мен и не съм достоен да се допре дори до сандалите му. Той ще ви кръсти със Святия Дух и с огън. Лопатата е в ръката му и той здраво ще очисти хармана си и ще събере житото си в житницата, а плявата ще изгори в неугасим огън». Тогава дойде Исус от Галилея на Йордан при Йоан, за да бъде кръстен от него. А Йоан го възпираше, като му казваше: «Аз имам нужда да бъда кръстен от теб, а ти ли идваш при мен?» А Исус му отговори: «Остави ме сега, защото така подобава да изпълним всичко, което е право». Тогава Йоан го остави. И като се кръсти, Исус веднага излезе от водата. И ето, отвориха му се небесата и видя, че Божият дух слиза като гълъб и се спуска на него. И ето глас от небесата, който казваше: «Този е възлюбеният ми син, в когото е моето благоволение».